на Сапади Реканьон. Заключих я. Водата не е за пиене обаче. Тук затваряме се в каньона. И тук е гепят водата. Аз мисля, че страхна, бе. Две места скача на едно. Интересна структура на дърво.
würde mir den Arzt sagen. Was? Ich würde mir den Arzt sagen. На 1000 метра над долината, малка разходка из планините, е къде се вижда язовира долу. Видяхте ли го язовира?